Здравейте, вече сме в студиото, както ви казах, като то всъщност интересният факт, че на Силвър студиото е в дома му, но този дом, който си израснал. И точно преди да направим всичките тук осветления и така нататък, изробихме семейните албуми и искам сега да покажа три снимки от изграването. Това са семейните по принцип. По принцип, да, но и преди, че семейните албуми ги изробихме и това са. Това е откъде беше от библиотека, нали? Библиотеката 2000-та година. Това е 2000-та, е този рус симпатяга е Силвър. DJ-а. Така, тук е Силвър по домашните купони. Още не е станал Силвър реално. Да, тук с въпросния приятел, за който казах. Така, и тук това е с браточетката, която реално с. Даже зад пише Радо, Маги и Рекс. Рекс, да, кучето. Маги е браточетка ми, която е като сестра и. Дед се вика, тя повлече крак. Да, споменах. Че ме водиш по дискотеките и така се влюби в диджеите. Диджейската професия. Много сладко. Много сладко. Да. Така, вече в студиото, разкажи малко повече за World Up. Как влезе, дай по-подробно, как стигна до World Up, какво носи за теб World Up и така. Ами по-рано споменах, че след вторият ми неуспешен опит за емиграция се прибрах в България 2016-та. Аз по това време вече продуцирах доста активно музика, издавах за най-различни лейбъли. Съответно имах два трака, които бях останали без лейбъл и с Димо случайна среща или не, вече не помня точно как подновихме контакт отново с него. И той каза, давай ги тия тракове, кефът ме, много готин грув, да ги издаваме за World Up. И аз казах, окей, супер, нали? И тогава парчетата и двата трака влезнаха в топ 100. Може да се каже, че е някакъв успех. И малко след това, след една поредна среща с Димо, аз му споменах, че искам да си създам мой лейбъл. И разделихме се в дадения ден и на следващия ден ми звъни по телефона и казва, виж какво, много мислех за това, на твоето, нали, желание да направиш лейбъл, а не искаш ли да станеш част от World Up заедно с Васко си и с DJ Бурлак. И аз му казах, да, веднага, още повече, че всички ние сме с сходни желания, амбиции, много сме мотивирани да успеем да правим музика. И аз имах нужда, и все още имам нужда, да съм сред такива хора, които са мотивирани като мен, които са талантливи и трудолюбиви. А World Up за теб е семейство, повест? Определено се превърна в семейство. Добри приятели, хора, на които винаги мога да разчитам всяко отношение. Това, което спомена и ти там на успешната ти миграция, ти в твоя живот имаш две такива. Точно така. Разкажи малко, защото това е важно като гледна точка за един млад артист. След като бях резидент в Ялта клуб от 2006 до 2009, вече не знам до средата на 2009, кога беше, реших, че съм стигнал някакъв връх, силно казано, нали, но някакъв пик в моето развитие в България. И след като се махнах от Ялта клуб, аз просто не видях в България къде друга да мога да, в кой друг клуб, който е на това ниво, мога да работя и да се развивам. Вследствие на няколко такива важни случки в живота, плюс приключването ми на взаимоотношенията с Ялта клуб, реших да замина в Италия. Това беше първият опит с идеята да остана там и да се развивам като диджей. Заминах и естествено нещата не са толкова розови, колкото тогава си ги представях. Страната е уникална, всичко е прекрасно, но когато дойде момента, в който ще трябва да се издържам и да. Но не и с това, което обичам, т.е. да пускам музика, нещата се промениха. Трябваше да работя чистач, общ работник, бачках по едно време. Това са неща, които доста ме приземиха. Особено след като в България доста добре ми вървеше кариерата. Радиопредаването беше спечелил първата си награда за най-добро радиошоу в България. Въобще се е хубави неща тогава се бяха случили. Това е просто за Радио Нова. Радио Нова, да. И успоредно с това спожих да си работя в радиото и да съм общ работник. Т.е. правих си радиопредаването, което си вървеше по Радио Нова, всичко беше светя и рози. Но след година и половина дойде момент, в който чисто емоционално не се чувствах добре и взех решението да се върна в България.
да продължа отново да бъда активен диджей тук, очевидно след като неуспешно в Италия ми се получи. Да се върнах в България, лека по лека пак възобнових контактите. Тогава доста хора вече ме бяха позабравили. Първите участия тогава работих с Хома Груп, правихме известни диджеи като Нина Кравиц, Лифос на Какао и още доста такива международни звезди. И така. Вече да премина към следващата миграция. Да, втората миграция. След като се завърнах в България, завъртя се колелото, пак започнах доста активно да пускам музика. И това продължи около 2 години. И в един момент пак усети, че съм зациклил. Пак ти е малко. Да, и викам, какво става? Нали сме нещо чисто емоционално. Бях зациклил, буквално така може да се опише състоянието. И реших, че трябва да замина пак някъде. Моите родители живеят много години в Холандия и естественото се случи. Заминах там с тяхна помощ. Започнах и да работя там. Когато имаш гръб, е много по-лесно. И почти 2 години изкарах в Холандия. Пак се наложи да работя друга работа. Там бачках пощальонка на държавните пощи на Холандия, Нидерландия. И след 2 години пак изпаднах това състояние. Просто ми липсваше активния нощен живот, диджейски живот. По това време също правих много музика. Дори този период в Амстердам ми беше най-активния. И малко след това се случи срещата ми с Димо. С Димо се познавам от 2003-та, 2004-та. Доста отдавна се познавам с него. Винаги сме били приятели, сме поддържали някакви взаимоотношения, но не сме работили толкова активно заедно до момента, в който започнахме в хората да бачкаме. След това по естествен път се развиха нещата, започваме да правим и заедно музика с него. Държах на тази история да разкажа, защото наистина това дава пример за младите артисти, особено в началото на нашите кариери, както и тогава си бил общо взето в началото. Да изпиташ твоите... Да, но въпреки това ти си бил доста смел да от върха да падаш. Вече 12 години бях диджей, да. Ама падаш, качваш се, и въпросът е, че не се отказваш. И за това не отказваме, ти си сега Силвър Иванов. Амстердам, между другото, беше доста инспириращо. Не, че Италия не беше. Аз това ще кажа, че това се познава един артист, че той използва ситуациите, негативните ситуации, ако щеш, точно за творчество. И аз мисля, че не случайно в Амстердам ти е била толкова продуктивна, защото ти вече, минавайки още веднъж през това, което си минал, вече си знаел какво те очаква и си знаел, че това просто е... Бях подготвен втория. Да, беше въпрос на време просто да се върнеш и да разбиеш. Но определено, ако нещо ти е страст, няма какво да те спре. Абсолютно. Винаги съм се занимавал с музика, винаги съм обичал професията си. И това е единството нещо, което винаги съм искал да правя, да пускам музика и да се занимавам с музика. Като каза, занимаваш се с музика, сега вече като продуцер, откакто почна да продуцираш музика, си почнал, правиш толкова много тракове, в тях залагаш ли нещо, смисъл такъв, че залагаш ли смисъл, залагаш нещо, което искаш да предадеш чрез тях, или те по-скоро са такива, които просто ти идват инспирацията за тях и ти ги пускаш и така нататък? Всеки път е много различно. Имам парчета, които са повлияни от дадени емоционални състояния. Друг път сядам с идеята, че трябва да направя парче, което да бъде за 2.5 през нощта в клуб. Примерно хората да скачат на него, танцуват, или да бъде лесно запомнящо се, да бъде по-ритмично или по... меланхолично дори, имам и такива парчета. Ти си просто на цветна палитра, колкото и да не ни показваш това на нас. Странното е, че същото не е странно, при всеки човек предполагаме така. В различните периоди, в различни неща съм се инспирирал. Имах един период около 2 години, само всичко свързано с 80-те години. Мода, музика, автомобили и поп-културата от 80-те години. А в момента от какво тогава, като каза, че... В момента ти вдъхновителница? Ми честно казвам, в момента нямам нещо конкретно, което да ме
да те пали. В нашия формат, тъй като спомена вече парчета, имаме така една концепция, в която споделяш три твои парчета. Mm-hmm. Първото, което бихме искали да ни пуснеш, е първото, което си продуцирал, миксирал и така нататък. Първото въобще. Първото завършено парче, аз стартирах с така наречените машъпи. Взимам примерно капел от едно парче, заедно с бит от друго и доста такива едити си правих. Първото завършено парче, в него използвах семпли от Ultra Nate Free. Не знам на повечето зрители дали го говорим нещо то, но допуснем да чуем. То още не се е развило парчето, но ще стане very nice. Добре, хората, които имат желание в SoundCloud профила ми ги имат тези парчета. А каква е историята около това парче? Това парче е историята... Докато си правих радиопредаването, в него правих тези въпросни машъпи. В миксовете ми по радиото доста често вкарвам акапели от една песен с инструментала на друго. И тогава тази акапела много добре ми пасна върху друг инструментал беше, вече не помня какво парче, това беше 2010-2009. Uh-huh. И тогава забавих, т.е. пичнах надолу, смених тоналността на оригиналната. Не знам как да се изразя, така че хората да ме разберат. Добре, промених тоналността, промених тоналността на оригиналния вокал и много ми скефи, леко мъжки така звучи. Иначе това е Ultra Nate, прекрасна певица. Uh-huh. И така се роди, след това трябваше да направя готин инструментал и така се роди този първи трак, за който не успях да взема правата, за съжаление. Не го издадах официално, но хората могат да си го изтеглят абсолютно безплатно от моя профил и да си го слушат колкото си искат. Слушайте музика колкото си искате. Да, да, от SoundCloud. Добре, второто парче е най-известното пъти според теб. Най-известното? Да. Ха, добре, ами... Може би Диди Нана се превърна в някакъв хит в България последната година. Добре, нека да го чуем. Диди Нана! Тя, потвърждавам, че ти е най-известната. Ти оттам ли ви научи за мен? Между другото, доста интересно. Да, аз как научих за Silver. Silver, аз и World Up всъщност ги научих това лято. Да, миналото. Тоест, да, това лято мисля, че беше. Историята е следната. Отидохме в небезизвестната Хасиенда. Точно в момента, когато се откриваше сезона. Той беше на 7 и 8 май, аз на 10 май имах кастинг за театъра, в който съм в момента. И в принцип много се дърпах да ходя на това откриване, но отидох, защото нали, да е хода с нощен на кастинг и така нататък. Отидох и не знаех какво е World Up. И така изведнъж се запознах с Silver, на който реших своевременно да му откъсна лицата. Не, реших, която... съм си сцапал с нещо. Я, тук нещо. Да. Реших, че има някакъв паец ми на опори и реших да му откъсна, но все още е там, където е. Слава Бог и общо взето той така влезе в World Up чрез него. Каква е историята около Диди Нана? Диди Нана... Диди Нана... Е, тук е яка инспирацията. Бях на Елроу в Арена Армеец заедно с Симона. Бяхме на парти и други приятели и пускаше Ник Фанчури. И просто един от звуците в парчето, което звучеше в момента от неговия сет, много ми напомни на едно евроденс парче на Wingfield, Saturday Night в 90-те години. И там има един много остър звук в началото на парчето, който припознах в дадения момент. И... реших, че ще е много яко да направя парче с този звук и
буквално два дни след това, заедно с моя приятел и колега Александър Савов, седнахме в студиото и реализирахме тази идея. А относно твоят колега и приятел Александър Савов, Саше, поздрави, обичаме те. Слабост си, знаеш. Третото парче, което е най-специално за те. Третото най-специално беше точно момента след прибирането ми от Амстердам. Пак един такъв интересен емоционален период за мен. И тогава един приятел, колега, дойде при мен и каза, бе, една приятелка много иска да чуя ремикс на Next Time, което е пак Евроденс парче от 90-те години. То е много весело, като такова, очи кирики, както обичам да се изразявам в нашата компания. И аз тогава се сетих за това парче, което е наистина много готино и сестра ми пее по принцип. Реших, че това парче много ще и пасне на гласа. И така направихме този кавър, може да се нарече, Next Time. Тази с сестра ми, сестра ми пее. Да, пиеш ли? Какво? С нея имам поне 4-5 парчета, даже и в една от колаборациите с Димо тя пее също. Оле. Та Next Time е много специално парче за мен. Това беше първото парче, което направих, след като се върнах в Холандия. Освен сестра ти, племенчката ти сега в момента също настъпва и влиза в бранша. Да, точно така. Там, и на нея сега съм и подготвил на парче. Да, там очакваме вече също така да отгадам и да дигна малко завеста, че и там предстоят едни доста добри колаборации с Бурлака. Поне аз така и с Бурлака правим парче. Чух, вие правите парче и така да очакваме и от така семейство Иванови. Също точно така, това парче, което правим с Бурлака, племеницата говори там. Именно. Аз понеже отделно с нея излизам от зоната си на комфорт и ще правя едно по-трап хип-хоп парче с нея и ще е много интересно, защото до сега не съм правил такъв бит, но ще бъде готино. Както преди никой не се занимавал с музика, сега хоп, семейство Иванови вече така повлекоха крак и вече сте трето поколение певиста вече излиза. Дай да чуем сега това парче. Добре, Next Time. Next Time, да. Само да вие внажиме тук пак две камери отново, като при Бурлака. Страхотен глас. Страхотен глас, Ели, Ела и... как каза? Страхотен... Да, страхотен мек глас, в смисъл такъв, че наистина той се лее. Кое ти е любимото животно? Куче. С нетърпение очаква сега чуи и племеничката. Да. Определено музикална фамилия, скоро предстоят нови парчета. Въпросът ми е сега, като артист с толкова много опит, помагаш ли на млади артисти и те свързват ли се с теб? Да, много често. Най-вече чрез радиопредаването. То е двучасово, във втория час винаги пускам гост миксове. И там помагам страшно много на младите диджеи. Ако има млади диджеи, да ми пишат в интернет, могат да им излуча сета. Отделно на доста хора съм помагал с съвети за музикално продуциране и разни други съвети в любовта, кухнята. А този си готвач? Готвя, да. О, браво. Не колкото Бурлака, защото него няма кой да го мине, естествено. Какво дете искаш да имаш? Послушно. Добре, награди. Награди? На какви награди си получавал? Какви награди? Имам няколко национални диджей конкурса. Трето, четвърто място. И два пъти печеля наградата за най-добро диджей радио шоу на годината. Аз понякога мога така да се изразя, за мен аз така те приемам като един класик. Не мога да обясня, що класик. Това добро или лошо е? Не знам, ти си пресени. Аз само ти казвам да. Понеже си минал много, такъв, че доста преходно диджействам, че доста преход си минал. Тоест, ти си влезнал в диджействането и си се запалил по диджействането, когато диджея е бил шоумен буквално. Защото той е говорил, той е водил. Те пак са цялото това събитие. Обаче сега му отнет този говор. Каква е промяната от преди и сега и тя толкова драстична ли е, добра ли е, лоша ли е според теб? Промяната в професията ли? Да.
промяната зависи как го, как го усещаш като, като творец. Примерно мен до, една, до един период ме забавляваше това говорене по микрофона, въпреки че не съм бил от диджеите, които не спираха да говорят или... Понеже, особено около 2000-та година, добрият диджей беше този, който умее да говори по микрофона и в повечето случаи просто ти толкова не се наблягаше на селекцията музикална. Към днешна дата вече на диджея може да се гледа и като на артист. Да. Защото, особено в електронната музика, там идеята е ти да представиш своите усещания чрез музиката си. Докато, нали, другия тип диджей, там е просто си джукбокс в повечето случаи и пускаш музика, която хората искат и очакват да чуят. Добре, а понеже много пъти споменаваме, че радиото, става въпрос за Радио Нова. Абсолютно. А Радио Нова, ти си там от колко вече години, каза? 12-та година. 12-та година. А добре, а не мислиш ли, че... Се пенсионира ли? Не. Отнемането на това говоря от диджеите, ти някакси си го заменяш с радиото. Да, браво, доста, доста добре анализира ситуацията, точно така. Определено, да. Май ще се обичаш да си дадете, че си доста разговорлив човек. Скрита лимонка, едва ли не? Истината е, че може би нещо, което много от хората не знаят, е, че аз първо се запалих по радиоводенето преди диджейството. Докато бях още малък и не можех да излизам по заведения и... Не бях пълнолетен деца. Единствената информация за мен беше радиото. Да, и адски много се впечатлявах от готини мъжки радиогласове, както и дамски естествено. И честичко записвах цели предавания, след което се опитвах да имитирам водещите. Дикция, темпо... Абсолютно. А когато застанеш за пулта, какво искаш да дадеш чрез музиката на хората? Чрез своята музика. Какво е това, което искаш да кодираш? Искам да предизвикам емоция в тях. Както, както са хубавите филми. Прямо когато има драма, любов. Това опитвам и чрез моите сетове да правя. Чрез моята селекция на музика. И обичам... Искам да им дам щастие, искам да им дам всякакви емоции. Дори и понякога тъжна емоция. Което... е прекрасно като цялата жива. Каква е формулата за едно успешно парти и има ли такава? Ми на първо място добър диджей, на второ място широко скроени хора. Това ми направи впечатление в Италия, в Амстердам, докато живеех, че хората отиваха се забавляват, просто отиваха се забавляват, без предразсъдъци. Докато в България на много места ми прави впечатление, че имат някакви предразсъдъци за нещата или да кажем нетърпеливи се, не оставят диджея да покаже какво може, какво е подготвил и в повечето случаи диджеите се налага да угаждат. Аз искам тук така да се обърна, защото да, подобно на твоето. Моля ви хора, отивайки на партита, клубове и така нататък, защото аз го усещам също нещо, не отивайте за да си покажете дрехите. Отидете точно ето това, да се забавлявате и да споделите един миг. Да, абсолютно. За това тези заведения и диджеи имат, се казва кой ще е там, и ти можеш да го чуеш и да разбереш той дали ти е подходящ. Абсолютно, дали не. Да. И нашата работа е да откриваме нова музика, да показваме новата музика на хората. Абсолютно, абсолютно, защото вижте от едно парти, да се казва, докъде стигна. Да. Тъй, че точно това е диджей. От един пирсинг. Да. От едно дърпане на пирсинга, докъде стигнахме. Добре, за финал какво ще пожелаеш на нашите зрители, какво ще пожелаеш на младите артисти, които гледат в момента? На младите артисти ще пожелая да не спират, да дързаят, да винаги да са жадни за знания и за нови неща, да не се отказват никога, ако наистина смятат, че това е тяхното призвание. За зрителите, на първо място е много важно да бъдат здрави. Намирайте време за забавления, за хубава музика, за изкуство. Не се плашете от новото, бъдете отворени към него. И нека да се обичат хората, що да любов трябва да има. Абсолютно. Това беше третия епизод, драги приятели на World Up.
пожелавам ви и аз почти същото като Силвър. Типа да не видиш нещо. Абсолютно да не чуя нещо. Надявам се да сме предали и, и сте усетили този прекрасен семейен ден, който имахме реално, тази семейна теплота, този вътрешен свят, който Силвър има, но така го крие зад сребърна завеса. Но мисля, че малко отворихме за вас. Бъдете здрави, изследвайте диджеите, отивайте на клуб, за да се забавлявате и да изкарат някакво време с диджеите. И очаквайте четвърти епизод. Кой е той с четвърти епизод, не знаем, все още.